29 май. Псалом 12. Помогни, Господи, защото не остана вече благочестив, защото се губят верните измежду човешките чада. Всеки говори лъжа с ближния си, с ласкателни устни говорят от двулично сърце. Господ ще изтреби всичките ласкателни устни. Велеречивият език на онези, които са казвали: ще надвием с езика си, устните ни са наши, кой е господар над нас? Поради насилието на сиромасите, поради въздишките на нуждаещите се, сега ще стана, казва Господ, ще поставя в безопасност онзи, когото презират. Господните думи са чисти думи, като сребро претопено в горнило от пръст, пречистено 7 пъти. Ти, Господи, ще ги закрилеш, ще пазиш всеки от тях от това поколение до века. Превсечени честивите ходят свободно навред, понеже безчестието се въздига между синовете човешки.